така. И когато спите, вижте само какъв приятен звук. Така. И когато търсим пеперуди нямаше, но сега, когато не търся, има. Сега събирам сърца. Ръжичка. Рира. Чакай, защо имаме само червени сърца? Не само червени, зелени, сини, розови, светло-розово, ливаво, всичко. Коленцата не ми трябват за сега. Те са по средата. Така, сега станаха мидите. Мидите. Мисля, че от тях имам по-малко, защото всички исках от тях. А утре ще ми даде новата поръчка, защото чакайте хора, че с телефона ни е ми удобно и не мога да виждам. За това го спирам. Хора, е това ми любимия свят. Не баш любимия свят, ама червен и синьо. В това видео, хора, ако си мислите, защото съм празнувала, не съм, аз съм направила е така. Или е така. Така с ръката. То случи като се иска. Сепа, изу. Това е на второ. Ако се чуете толкова е. Ай, царата. Сега стават се по-малко ножки. Рира, лила, лира. Рира! Връщаме го. Сега събираме бомбони. Букичко тома. Сърце. В червено. Зуб. Бомбони. Сладки бомбони. Аз съм яла.